Добър вечер на всички. Пак съм аз. Пак интересна машинка. Ямаха Яне. Така, R300 ресивърче. Беше ми изпратено в много интересно състояние. Сега ще ви покажа. Това беше ето това копче за усилването. Ето то се вижда. Така. Тук имаме още едно копче. Лоуднеса. 2 потенциометъра и превключвателя на входовете. Ето го вижте как е ударен, как е изкривен. Тотално блокирал. Движи се все още, но на път да блокира тотално. Усилвателът ми беше изпратен без тези копчета, съм ги слагал. Отпред потенциометрите също съм сложил чисто новички. 100 килоома. Какво друго съм направил? Ето вижда се маркираните кондензатори, съм ги свалял. Проверка и обратно. Значи общо взето повечето си бяха в норми, като изключим тук тези 3T. 100 микрофарада бяха. Бяха останали на 65, 55 и така. Сменени са подходящи. И нека да видим резултата. Така, това в момента е вход AUX. Чакайте, че върта се голямото копче на тунинга, пък той не е. Всичко се види идеално. Ляв десен канал, високи, бас, ходове. Стани равнодушен, ако искаш. Радиото работи идеално. Лоуднес. Всичко работи без никакви шумове. И е готово да отиде към собственика. Така. Айде лекичка на всички.